Здравейте, Лудогорец срещу Жалгирис на прага на групите на Лига Европа. Един доста интересен матч с оглед на според мен все по-колебливото представяне на Лудогорец в последните години. Аз обаче въпреки всичко залагам на единица и над 1,5 гола, защото смятам, че разградчани програма минимум това лято е да отстранят Жалгирис и да влязат в групите на Лига Европа. Няма да е лесно. Спомнете си двата мача, които играха преди 5 години, през лятото на 2017, когато Лудогорец загуби с 1 на 2 първата среща, после Жалгирис дойде тук, поведе 1 на 0, но Лудогорец така или иначе стигна до 4 на 1. От тогава обаче Лудогорец според мен върви назад в развитието си.